Building with Coding е инициатива на Mosala Soft, която дава възможност за преквалификация на хора, завършили архитектура, строително инженерство или геодезия. Инициативата стартира през 2014 година и се доказа като добра практика за развитие на знания и умения в сферата на информационните и комуникационни технологии. Участниците, завършили курса Building with Coding, получават и възможност да се присъединят към екипа на Mosala Soft, където допълнително развиват и усъвършенстват наученото. Миналата година участвах в Building with Coding. По образование съм строителен инженер и работих като такъв през последните 3 години, но исках да опитам нещо ново, не само като работа, но и като нова работна обстановка. И го получих. Всеки ден научавам нови неща, предизвиквам себе си и ума си. Колегите са много мили, готови да помогнат и споделят знанията си, а работната атмосфера допринася да идвам всеки ден с желание на работа и това е най-ценното. Вече съм част от IT света. Каним всички желаящи на 14 април от 18 часа в Университета по архитектура, строителство и геодезия, където ще отговорим на всички въпроси, свързани с инициативата. Очакваме ви!